подготовката, слава Богу, преминава по план, момичетата са здрави. Имаме така една въпросна състезателка, която се възстановява от травма в коляното получение на световното първенство за жени от 20 години, но слава Богу, при нея всичко върви наред. Става въпрос за Мирослава Паскова. Готовката протича добре, по план, както вече казах. И се надявам за началото на първенството, както и за мача за Суперкупата, да сме в една необходима форма, да покажем добре. Относно въпросите за новите състезателки, няма напуснали. На този етап Славина Колева и Наси Димитрова остават да водят подготовка с отбора на Лески. И когато сметнем за необходимо, че се налага, ще помагат на отбора с каквото могат. През миналия сезон не бяха и двете играха в чужбина, но не можаха да на този етап да намерят отбори в чужбина. Остават да водят подготовка с нас. При положение, че получат добри оферти, всяка вероятно ще им бъде предоставена тази възможност да играят навън. Има нужда от такива матчове. Надявам се да се получи поредния оспорван и интересен матч. Помните миналата година всичките матчове между двата отбора бяха доста интересни и завързани, както се казва. Как се подготвяме? С необходимото желание и мотивация за матч, който, въпреки че е първи, матч, който може да донесе някакъв трофей на клуба. Женското направление в волейбола опитва да се развива, да догонва мъжкото. Хубаво е да има повече отбори, да се играят повече матчове. Мисля, че това е един проблем, така да го кажем, липсата на матчове в българското първенство при жените. Хубаво е колкото се може повече и по-оспорвани матчове да има. Защото с 5-6 мача на сезон момичетата няма как да израстат. Препъни камък, всеки един отбор може да бъде този препъни камък, в зависимост от това как сме подготвени за съответния мач, каква нагласа излеземе, как го изиграем. Стигнали се до някакво подценяване дори на отбор, който, така да кажем, на хартия е по-слаб, винаги ще има проблеми. Относно новите попълнения, мисля, че само ще бъдат в помощ на отбора с опита си, който имат. И така ще се създаде също така една вътрешна конкуренция между момичетата. И това, че са опитни и ще помагат, не означава, че имат запазено място в стартовата шестица, седмица, извинявайте, на стартовия състав, която покаже съответните качества, дори преди съответния матч, дали моментна форма, дали някакво израстване от по-малките момичета, които са от девойки старшия матч, които са включени в женския отбор, ще получи шанс за изява. Най-важното е, че ще помогнат тези момичета с опита си и създаването на тази вътрешна конкуренция в отбор, което според мен е важно да го има в един отбор. Целите пред Лески винаги са били победа във всеки матч и спечелване на титлата на купата. Марица и Левски ли ще бъдат двата основни фаворита? Не мога да кажа на този. Трябва да видим как са подготвени другите отбори, как ще играят, тогава вече ще може да кажем. Въпросът е вече какво ще успеем от това, което сме свършили в чисто като волейбол, да го приложим в официалните матчове. За сега всичко е нормално. Вече за детайли в финансовото състояние на клуба не мога да отговарям. По този въпрос не мога да отговарям. Не съм запознат напълно. Не мисля, че толкова е моя работа. До тук каквото е необходимо за подготовката, да, осигурено е, да. Както обичам да казвам, не тънеме в някакъв разкош, но имаме зала, имаме екипировка. На този етап всичко е нормално.